Здравейте хора, аз съм Тъшплетиви и да, в това видео ще ви кажа защо наистина нямаше клипове повече от две седмици. И така, това ще бъде нещо като история. Да, много съжалявам, че това стана, че не съм качвал от две седмици. Да, сега ще ви кажа историята, защо това се случи. Така, беше някъде 1-2 септември и се разболях, така. Бях болен, не знам до колко дни, но на 5-ти трябваше да ходим, да отидем на почивка, т.е. в Гърция на почивка. А това е, да, това беше на 5 септември, да, тогава тръгвахме, аз тогава още бях болен, така. 2 дни след като там бяхме пристигнали вече в Гърция, тогава се излекувах и просто ми мина, не знам, пих някакви антибиотици, такива работи и ми мина болестта или там каквото беше. И си казах, че ще снимам клип тази вечер, там бях в... Имах една свободна вечер там, т.е. повечето време си го прекарвах, нали, ходехме на плаж, в центъра на града и такива работи. Така, имах една вечер, в която трябваше да снимам клипове. Там имаше много малко Wi-Fi, но пък ще ми стигне да кача сигурно клип. Така, и когато исках да снимам клип, пуснах Minecraft и видях, че тя не работи вече. Така, Minecraft просто пускам я, излиза някакъв черен екран и после Minecraft спря. Този проблем е много често срещан и не знам защо става. Но ето, Minecraft не тръгва, не знам как, нямам представа как ще си довърша и поредицата и нищо. И тогава в опити, докато я оправя, докато се усетя, беше вече минала цялата вечер. Вече нямах време да снимам. Така другите дни си ги прекарах там. И така си забравих, че трябва да снимам нещо. След като се прибрахме, това стана май беше на 12-ти, открих, че тук, докато сме били в Гърция на почивка, е изтекал интернета, защото ние сме на ваучер. И да, ще мога да го интернета да се... Да се възобнови ваучер, в смисъл да се обнови абонамента или там как се казва в петък. Чак тогава ще имам интернет. Не чак, то е утре. Така, от утре натам сигурно вече ще си продължавам да снимам клипове. Ако се питате как това видео е качено, качено е с помощта на един друг телефон, нали, не е мой телефонът. Чрез него споделям мобилните данни към моя телефон и така качвам видеото. Но това няма ми стигне за повече от едно видео, така че само това видео ще мога да кача за сега. Съжалявам отново, че не съм качвал повече вече от две седмици. Така. Просто бях в някакъв капан, в който не можех да качвам. Първо, че бях болен, после вече, че бях там на почивка и нямаше оттам как да качвах. Имах само една свободна вечер там, за да мога да снимам. Пропилях я. После, тук като се прибрах, открих, че няма интернет връзка и просто нямаше как. Бях си седнал заклещен. И ще мога да снимам от утре на там, само че, както всички знаят, днес започна училището и клиповете няма да излизат все пак така, както излизаха преди. Сигурно събота и неделя и сряда или не знам, това ще го, вече ще го кажа в някой по-късен клип, да видя как се развиват нещата и колко време ще ми остава на ден да снимам. Така, играта в бакграунда, в смисъл играта, която виждате, не я играя в момента. В смисъл записал съм го преди. Аудиото го записвам след като съм записал видеото. Така че
Да, исках само да ви информирам и за това. Много ви казвам, съжалявам, просто нямаше какво да направя. Нямаше как да кача видеото. Ако искате, разберете, но просто нямаше как. И да, очаквайте утре или други ден видео, да вече, което е геймплей на нещо, не знам на какво, докато не оправя проблема с Майнкрафт или ако вие не ми кажете как да го оправя, така ще няма как да има Майнкрафт. Моля ви, ако някой знае, да каже как да оправи проблема. И това беше всичко от това видео. Надявам се, не, то не ви е харесало, защото беше само с лоши новини, как няма да имам време да качвам от училището. Все пак ще имам време, но просто не се знае колко. И как не съм качвал повече от 2 седмици. Така. Нека това видео... Така, ако искате да качвам клипове, да знам, че все още някой ме гледа, защото може всички да се махнали от канала ми, понеже не съм качвал 2 седмици. Ако искате, харесайте това видео, за да знам, че още има, или коментирайте, или двете, но ако искате, коментирайте или харесайте, за да знам, че вие сте там и че някой гледа клиповете ми, за да продължа да го правя. Така, това беше от този клип. Надявам се да сте ми простили, че 2 седмици и повече не имало видео, но това е. Вече ще гледам да не стават такива случки. Това е всичко. Чао! Имайте предвид, че бързо забравям това, което много време правя. В този случай снимането. Да, имах предвид, че ако говорът ми ви се стори странен, то е защото съм малко позабравил. Така. По-натам няма да е така.